Подпочвени води наводниха къща в кюстендилското село Търновлък. Водата започнала да извира след обилните валежи, а на Веска Зашева, която живее в къщата и се наложи от цяла нощ да изгребва водата с кофа. Пораженията са основно в мазето, приземната стая и двора. Оказва се обаче, че това е дългогодишен проблем, който се появява при всеки проливен дъжд. От години наред тук извиквам пожарната, наводняваме се, стената при кокошките, където ми е падна, мазето ми се пълни с вода, от мивката водата няма къде да изтича. Баща ми едно време е правил канализация с коруби, където е задръстено с кал. И вече тази вода не може да изтича до рекичката, където отива. И братовчет ми, и бившата кметица не разрешават надолу да се копае. А това е общинско место, на мен водата няма къде. Това е от едно време, баща ми е правил тази канализация, отводнителен канал за цялото село. Той майстор-строител е бил. Разбирал е тия неща и го е направил. Освен Веска Зашева, от проблемът с подпочвените води и запушената канализация са засегнати още няколко къщи в околността. Тук сме тая част специално. Е, най-много се наводнява тази част. На времето, преди 40 години може би, направиха канализации. Его, оттатък има канал. Горе има канал и се отводниха. Но след демокрацията, кой откъде всички бокуци фърли в каналите и почти ги запълниха. А то тези канали предпазват от язовира подпочвената вода да идва тук. Има при малко дъжд, мазетата къща се... Преди 3 години или без 4, тази къща, вътре, фризер, хладилници, легла ниско, всичко пълно до глезените беше, до, над, под коленото. И единствено спасение да се изчистят каналите. От язовира най-много. Най-много подпочвената вода подпочвената и малко завалили дъжд. Този канал е, отгоре, какво става с, кмета ще ви каже, този канал предпази цялото село. Не е имало 50-60 години. Когато се ожених, аз с жена ми, 57 години сме, никога не е. При 3 години тук беше ужас. Сега в момента аз нямам, защото защото нема толкова дъжд. Не беше така пороен. Ако беше пороен, още един ден да вали, при всички случаи се наводняваме. Влагата влиза в самите жилища, а собствениците се оплакват, че се разпространява мухъл. Хората в засегнатата част от селото се страхуват, че домовете им ще рухнат.